Здравейте, продължаваме с теглянето и в поток Премиер Лиг на летния турнир. Отново по същия начин избираме по един поставен, един непоставен отбор и следим, за да не са играли в една група и за да не се бавим повече, започваме с първия състав от поставените. Това е отбора на чуковете. Срещу тях има на Зеницерово. Да погледнем, да не са играли в една група двата тима. Няма нищо такова, така че тази двойка е ясна. Следващата изтегляна. Консулт Орбит, големия фаворит. Да видим с кого ще играят те. Той ще изтегли късата клечка, както се казва, с този съперник. Диана батели шопите. Остана май при шопите. Точно така не можеше да видим страхотно дерби още на първата част от елиминациите. Нека да погледнем, разбира се, дали шопите са били в една група Сати Консулт Орбит. Не са били, така че и този сблъсък остава. Следващия изтеглен отбор. Брона Негован. С кого ще играе Негован? Може би с класиците или пък с ММ Груп. ММ Груп, нека да видим дали Негован е с ММ Груп. Една група не, така че и тази двойка остава. И така в Войводите следващия изтеглен отбор също е един от фаворитите. С кого ще играят Войводите? Има на ФК Лозен, нека да проверим дали това е възможно. Да, възможно е. Продължаваме напред със следващата двойка. Отбора на София Старс. Той ще се изправи срещу тима на LabCorp. Това е възможно.
Чакаме още 3 двойки. ФК Мистер Пица. Срещу тях Връбница, Диана Бат или класиците. 3 доста корави отбора. Мистер Пица не е бил в група с Връбница 1, така че и тази двойка остава. Теглим последните две двойки. Валтек или Смил. Валтек очевидно. Срещу тях класиците или Диана Бат. Нито един от двата отбора не е в групата на този тим. Но нека да погледнем дали Диана Бат и Смил са били в една група. И те не са били, така че можем да ознаменуваме този жребий, класиците и Валтек. И така остана Смил. Срещу тима на Диана Бат. Двойките виждате как продължават по-нататък, иначе още веднъж чуковете Зенит Церово, Атикус от Орбит Шопите, Негован ММ Груп 2019, двуводите ФК Лозен, София Старс Лабкорп, ФК Мистер Пица Връбница 1, Валтек класиците, Смил Диана Бат. Това са двойките и в Премиер Лиг. Благодаря ви за отделеното време и успех на всички отбори!